В България притежанието на всякакъв вид нелегални наркотици, независимо от вида и количеството им, е престъпление. Хората, притежаващи каквото и да е количество, могат да влязат в затвора за период от 1 до 6 години. В момента съществува възможност да получат глоба при маловажни случаи. В България, страна с около 8 милиона жители, всяка година 800 човека влизат в затвора за престъпления, свързани с наркотиците. През 2012 година правителството подготви проектозакон, който премахва възможността за налагане на глоба при маловажни случаи, което може значително да увеличи броят на хората, които ще попаднат в затвора за притежание на малки количества наркотик. В България криминализирането на всичките действия, свързани с производството, търговията и разпространението на наркотици е твърде сериозно като мярка, законова мярка. Към момента в 12-те затвора и така и един дом за непълнолетни, имаме около 9500 лишени от свобода. Около 20% от тази популация с зависимост. Това, което се случва, твърде много усилия се полагат за преследване на съответно разходи на дилери на ниско ниво, на улични разпространители, полуразпространители, полупотребители. Присъдите са по-тежки от необходимите. Защото за това, че употребява само, не може да те вкарат в затвора, където наистина ще станеш бандит и напълно зависим. Инфектират се вътре допълнително с какви ли не болести. Оттам излизат хора с хепатит С и с ПИН. Това е факт. Да лежиш вътре, не могат да работят, няма къде да работят, значи ти си един абсолютно безполезен човек. Държавата плаща едни пари, които 600 лева на месец, мисля, че беше последната цифра, струва един затворник на държавата. Еми, тези пари биха могли да се дават за лечение. Че има хора, които са започнали, никога не са се... Да. Не са употребявали наркотици, попаднали са в затвора и там са започнали, да. И са станали зависими. Криминализацията на употребата не би отказала никой, който употребява, да употребява само по себе си. Мене не, като зависима на хероин, никога не би ме спряла смъртната присъда и това не ме излекува. Страха от смъртната присъда не ме излекува, мен ме излекува лечението. Заплащането сам на лечението става проблем. И момент, в което при всеки един наркоман просто идва момент, в който той иска да спре. Ето, в този момент няма кой да му подаде ръка. Просто не може за София 25 000, зависими на хероин по статистика, да има само 350 безплатни места. Всичкото друго е платено. Човек, който спи под моста, не може да си позволи платено лечение. В България безплатни места за детокс. На практика има 14. В България не съществува нито една терапевтична общност, която да е безплатна. В безплатните метадонови програми в София място няма, има ли сме чакащи, когато има хора, които чакат по 8-10 години и шанса всъщност за влизане вътре е нищожен. Трябва да има алтернативи, не може затворът да е единственият начин, по който да бъде третиран. Трябва да има възможност да не попадат под ударите на закона. Строгите закони нямат ефект, по-скоро би помогнало да криминализацията на употребата, защото влизайки в затвора един тинейджър за една цигара или за една доза, би се превърнал в престъпник и няма смисъл да насила да правят тези хора престъпници, вместо да им се помогне и да ги лекуват. Ако парламентът приеме предложените промени в наказателния кодекс, хората, заловени дори с една цигара марихуана за първи път, ще подлежат на лишаване от свобода, а не на глоба, както до сега. Такава мярка няма да намали употребата на наркотици, но ще разруши живота на много хора. Ще похарчи пари на дънкопоците, които много по-ефективно могат да се използват за лечение на хората с зависимости, за реинтеграцията им като полезни членове на обществото ни. За да се противопоставите на този законопроект, моля подпишете нашата петиция.